Добър ден, уважаеми дами и господа! Аз съм Ангел Гранчаров, предаването е на Агората. Наближава Рождество Христово. Това са дни преди голям празник, в който обикновено хората, които имат някакво така чувство за светлината на духовната светлина на този празник, такива хора преживяват дните си по един особен начин. Знаете, че освен, че църквата е наредила да се пости в тези дни, хубаво е в тези дни всички ние да се позамислим така върху начина, по който живеем, какво правим, дали не допускаме някакви свои такива не до там пристойни увличания, дали не сме допуснали някакви бесове да ни хванат и да ни така под своята власт и да ни тързаят. Пак има ли начин, ако се е случило нещо такова, да се освободим от тиранията на тия бесове? Да се запитаме в какво вярвам. Всеки от нас е хубаво да си зададе този въпрос. В какво вярвам? Или в какво си заслужава да вярвам? Аз вярвам ли изобщо в нещо? Какво е вярата? Не трябва да подценяваме. Вярата и разума са две най-велики сили на човека, духовни сили. Човекът без вяра, какво е? Ами ако се е случило или ако е станало така, че аз самия да съм без вяра. Или може би се заблуждавам, че имам някаква вяра и че се самозалъгвам, че вярвам. Много хора без замислене казват, да, вярвам в Бога. Обаче изобщо не си дава сметка какво е това вярата. Може би този човек се самозалъгва. Може би иска да се представи пред другите в някаква светлина. В какво се изразява вярата? Как живее истински вярващия човек? Как вярата влияе на живота му? А тия хора, които не вярват, или примерно вярват в фалшиви, така някакви кумири, някакви идоли, примерно, ще си признаят ли някои съвременни хора, че вярват примерно най-много в магическата сила на парите, примерно. Или пък, че са се пристрастили към вещите, към имоти, коли и така нататък, към удобствата, лукса и прочее. Тоест към материалното и тяхната вяра, какво е? Вярвам в какво вярват? Едва ли могат да си отговорят. Той, за който парите са най-ценното нещо в този свят, които са негова цел. Значи тази лакомия към материалното, към парите, какво означава? До какво води? И така нататък. Аз предлагам този един час да се опитаме да се настроим на тази вълна и да поговорим всеки за себе си. Аз, примерно, да ви формулирам един въпрос. Примерно, на мен би ми било много интересно да чуя разсъждения, уважаеми дами и господа, ваши разсъждения в отговор на въпроса, примерно, аз какво вярвам? Какъв е смисъл на вярата за мен? И така нататък, предвид Рождество Христово, а пък също и празника. Пожелаваме си весели празници. Какво разбираме под един хубав рождественски празник? Богата трапеза, така ли? Ядене, пиене. А какви разговори водим на рождественската трапеза? И така нататък. Не знам, много ми е интересно. Сега, разбира се, много ви моля, уважаеми дами и господа, все пак като съм ви предложил, ако предложите някаква друга тема, по-подходяща, нямам нищо против. Но като съм предложил тази тема, нека да говорим общо взето за тия неща, за духовните неща и за тяхното значение за живота ни. Добър ден, заповядайте. Ало. Заповядайте. Здравейте, господин Гранчаров. Здравейте. Аз съм Гълъв Костадинов. Заповядайте. И предното предаване на господин Тодоров
казах, да, аз не се крия, бях на тази среща с Боко 1, защото аз в нашата телевизия съм Боко 2. И искам да ви кажа, господин Тодоров, вярвам в такива хора, господин Гранчаров, извинявайте. Да. Понеже ви познавам, аз вярвам във вас и в такива хора като вас. Каквото и да ни обиждат някои хора от Пловдивска обществена телевизия, вярвам на хората с морал, господин Гранчаров. Да. Не вярвам на тези, които в предното предаване казах, телефоните им звънят, а на 70%, 80% от българската армия и българската полиция и прокурори и съдии, телефоните им звънят с ставай страна огромна и на червеното знаме. Да. Родина, не мога да вярвам на такива хора, да, господин Гранчаров. Вие, всеки си има мнение. Извинявайте, ще бъда по-обширен и да, ако имам някакви пропуски, защото един велик философ, ваш колега Желев, ви прави непрекъснато забележка, че не мога да се скаже, и какво съм искал, да съм обяснявал. Да, искам много неща да ви обясня за кратко време. Да. Вярвам в морала, вярвам в личния морал и вярвам, че дали е Господ, господин Гранчаров или някаква свръх, как да кажа, извънземна сила ли, да, някаква сила, която подрежда нашия живот. Не мога да вярвам на един човек, който е доказано, че има 270 милиарда долара в сметките пред децата си, и този човек да ми се сочи за пример, че е идол на нашия свят, 21 век, 23-та година, който казва, че на него не му трябва да прави мобилизация, а му трябва морал, и че има 700 хиляди молби да отидат на фронта, да убиват други невинни хора и да умрат. Да. Знаете за какво става въпрос. Моето съзнание, моя морал е съвсем друг. Не мога да бъда равен с тия хора. Така че за морала. И не мога да имам такъв морал. Тук е една група в тази държава и сега тук пак няма да ми се обидите, нали? Няма. Между мен и вас никога не може да има противоречие. Не може едно правителство на ППД и на ГЕРБ и ДПС там и се критикуват. Сутринта цитирах статията на великият му отак професор Людмил Георгиев, как е писал лично писмо до другия сатрап Ахмед Доган и как се обвиняват взаимно кой какво, тези крадци, кой е създал Пеевски и кой не създал. Господин Гранчаров, на 21 декември 22 и 23 година е обидно. Чакаме да влезем в Шенген и в еврозоната. С това правителство, за това ви цитирах ППДБД. И ево само в едно им права, че вчера Кирил Петков припомни на бетонната глава Радев, как преди 4 години няма значение, като вдигна им рука, трябва да има хора с двойно гражданство, българи да дойдат от Европа или от чужбина да направят. Той наруши конституцията, обаче сега са вайка, защо и ще обжава в Конституционния съд, защо е разрешено на хора с двойно гражданство да вземат участие във властта. Цинизъм пълен! Обаче евала на Кирчо, че му припомниха и го дадаха записа какво е говорил. Когато факти говорят и боговете мълчат. Но не мога да съглася на 21 декември да отиде наш кораб, когато Европа се чуди как да наземи в Шенген, дали по въздух, вода и море и по суша, да отидат български кораб да ми кара половин тон дрога. Нали знаете кой е собственика на българския морски флот? Казва се Кирил Домовчиев. Ами, защо се мълчи? И ППД, и ГЕРБ, и там кои, ДПС не ги слагам. Публично трябва да излезат и външно министерство да кажат, че ние се разграничаваме от тези хора и нямат нищо с българския народ, честен и почтения човек. Ние не сме страна Колумбия, или да проразпространяваме дрога и че някой трябва да е милиардер и еди какво си. Трябва да има позиция, не да мълчат. Защото пак ще наземат само по въздух.
Може ли един тон дрога там, колко струва да отиде в Ирландия? Нали, въпрос, ние нямаме 100% от обвинението, кой какво може, ирландци са го поръчали, но факта, че става с български кораб на БМФ, не е добре за нас. И отиваме ще агитираме Австрия, но не е пужа червен, Орба му затворих на устата, защото няма да му вратим кранчето да тук някои енергийни босове веднага ще му атакуват, че няма да му отиде гъста, ще му пускаме газ, за да мълчи и да назема Шенген. Как да искат тези хора да отиде в Шенген? Сутринта им казах. И ще го повтарям, господин Гранчаров. Защото като отиде в Шенген и еврозолата, ще приемем еврото. И за бизнеса, и за който иска да пътува по море, въздух и суша, ще пътува свободно. А те не искат това. 90%, които и да ви се правят, те се искат митницата, гьола, да ги спират, да им взимат по 20 евро, да ги крадат, да снасят контрабанда, горива и газ. Това искат. И да. Пак Европа ни е виновна. Да, взехте и Полша, видяхте ли Полша какво стана? И сутринта Тодоров коментираше, мащал да дойде 1,2 милиарда по някаква програма. Ми няма да дойде. И в Полша няма да отиди, като дойде Туск точно за един ден. И той човек още не си е направил кабинета. Европа им на следващия ден ни дари 5 милиарда. На следващия ден. И ще разблокира сметките им и Европа ще им даде каквото се полага. Но на нашите крадци няма да дадат, уважаеми господин Гранчаров. Аз ви казах пак да се повторя. Не може на 80% на нашите служби за сигурност. Това число е съдебна система, телефоните да извънят сама и страна огромна е. Как да стане бе, господин Гранчаров? Извинявам се много. Да. Приключвам. На вас лично, на ваше семейство и на всички пловдивски зрители пожелавам от все сърце, от името от мое име, на моето семейство, да сте живи и здрави. Господ да ви помага. Господ или свръх силата. Нашата е хубава, красива държава. Онзи ден разбрах ни, дойдохте, но след нова година на местото на 100-метровата фигура, тук по-лесно ще падне от шапката надолу, да сложим хана с парух с коня и меча 1 километър да стърчи над нашия роден град. Да. Уважаеми господин Гърчаров, благодаря ви за внимание. Благодаря. Така, уважаеми зрители, пак ще така припомня какво аз вярвам, в какво си заслужава да вярва човека, какви мисли, така по-чисти, съкровени мисли, ви спохождат тия дни в навечерието на Рождество Христово. Нека да поговорим за духовните неща. Благодаря ви предварително, ако бъдете пък по-лаконични, по-кратки. Добър ден, заповядайте. Здравейте. Здравейте. Поздравявам ви с всички светли празници. Благодарим. Личен успех на вашето семейство, на всички достойни българи, които милеят за България. Благодарим. И на вас също. В началото започнахте с нещо много интересно. Искам да припомня едно стихотворение на за мен великия в кавички пролетарски поет Никола Вапцаров, стихотворението «Вяра». И за вярата в материалния стимул, както му казваха, материален, финансов, предметен и най-накрая свърщите с най-смешното и жалкото с суфрата и трапезата. Ако обичате, вие сте компетентен, направете някаква разлика в тази цялата ситуация. Извинявам се за безпокойствието, успешен ден ви желая. Благодаря. Така... Вижте, уважаеми дами и господа, това, че сме различни, че имаме различни разбирания и политически, и общо човешки, в някакъв смисъл морални, но все пак трябва да се споразумеем. Нали, трябва да направим така, че в нашето общество все повече и повече хората истинското добро да го смятат за добро, а пък злото за зло. Тоест да сложим всяко нещо на точното му място. Не може да има хора с съвсем превратни, объркани представи, неверни представи.
изопачени представи, с съзнания, които робуват на някакви устарели, неверни представи за живота. Ето, цялата работа е ние, разговаряйки, взаимно да си помагаме и да проправяме, така да се каже, път към истината. Все едно се намираме в някаква гъста гора, хръсталаци и прочее, и заедно трябва да правим просека в планината към истината и към доброто, и да се разбираме, и да се сработваме, да не се караме. Нали, има хора, овладени от бесове. Всякакви бесове. Примерно, бесовщина е да казваш, ние ще направим чудеса, обаче ще върнем монумента на окупационната червена армия. Представете ли си? За какво се борят? Това е бесовщина. Аз така смятам. Разбира се, че е много близко до ума. Такива паметници, символизиращи комунистическата тирания, отдавна е трябвало да бъдат пометени, да бъдат махнати, да си прочистим. Така, не само обстановката около нас, но и най-вече в душите, защото това са символи, които влияят зловредно на душите на хората. И пак провокират такива същите бесове душите дори и на младите. Така, съжалявам, последния, който е звънял и се има, ето сега друг, да заповяда. Добър ден, заповядайте. Слушаме ви. Ало? Чуваме ли се? Какво стана сега? Нещо, той ли не ни чу, или връзка не се получи, да заповяда. Ето сега има друг. Добър ден, заповядайте. Здравейте, господин Гънчаров. Моето уважение към вас. Петър Мечев на телефона. Здравейте. Искам да допълна уважаемия господин Гълъб Костинов. Господин Костинов, аз много уважавам. Така, работах на болница охрана и случайно един господин известен, Иван Делчев, архитект на Пловдив, той ме позна по гласа, вика, вие ли сте Петър Мечев към аз, вие сте Иван Делчев и разговаряме. И аз поне съм малко антикомунист и взех говорен за Белини, за недостатъци на тая власт. И с най-ним господин и вика, вие господин сте за Белини, вие сте за убийство. Аз така се малко настръхнах, не съм скандалджия, не съм побойник. Иван Делчев вика, Петро, успокой се, вика, виж му часовника. И към погледна часовника, червения площад, имам золе на Ленин. Викам, ясно, той е човек от Ленинград беше. Да. И тогава разбрах какво нещо да си. И понеже той се оплаква, че не взимал пенсия. Да. Един господин дойде и вика, бате Печо, ме той, не го познавам, той ме посочи така съм за убийство и така нататък. Той е съден за убийство, това пенсия да вземе. Убил е някакъв човек от ревност. Той е човек, няма да кажа, има Ленинград, има голям хотел на Беломорието и в Пазарджик. Той е убийц, не взимал пенсия. Каква пенсия е господин убийц? Е това да кажа. И да допълна, че още ние сме страх да говорим. Ева Гълъб, че каза бетонни, железни глави. Приятен ден, господин Гънчаров. Да. Благодаря. Много здраве на всички зрители, заради весли празници и весла нова година. Благодаря ви. Благодарим. Така, аз бих казал празниците ни да не бъдат... хубаво е да са весели, нали, да се веселим. Обаче ние схващаме ли изобщо смисъла на Рождество Христово? Представете ли си, Бог решава да дойде на земята, за да каже на хората непосредствено в човешки образ някои истини. И ето, ражда се Бог. Много хора философстват без да разбират, нали, как така Бог ще се ражда, Бог, нали, по идея е вечен и прочее, пък може ли в човешки образ да бъде Бог, пък Бог ли е Христос или е само човек и така нататък. Знаете, това се водят много разговори. Ето, това е едно велико таинство. Има огромен смисъл, духовен смисъл. Ние трябва да направим нещичко, за да се овладеем от този смисъл и да имаме подходящо, подобаващо настроение. А това, че ще има много ядене, празника, трябва да е, нали, да се видим, да се веселим, да се напием, но това не е най-верният начин. Има други начини. Има, примерно, на трапезата да
поговорим, да помислим, да младите да се вслушат. Ето те сложиха този дядо Мраз. Какъв е този дядо Мраз и дядо Коледа? Откъде се взе? Нали? Христос се е родил на този ден. Какъв е този дядо Мраз? Подаръците от комина. Защо замени? Замени се смисъла на нещата. Заповядайте. Добър ден. Добър ден. Един философски въпрос ме интересува. Да. Как живее един човек с какви мисли, като знае, че има проклятие от ходжата, а времето тече? Благодаря. Моля? Някакъв глупав въпрос ми задава за проклятия от някаква ходжа. Между другото, този човек е с болна психика. Всеки ден в интернет се занимава с моята особа. Овладян от бесове. Това се нарича бесовщина, уважаеми дами и господа. Трябва да се пазим от такова състояние. Обладан от зли духове или бесове. От някакви мании, от някакви глупави емоции, злоба и така нататък. Такива хора, какво да правим с такива хора? Мен също ме интересува. Пълно е с такива хора. Ето господин Мечев разказа за такива. Те са способни на всичко. Те са обезумели. Аз слушах интервю на Майя Манолова в едно предаване тия дни. Тя говори като картечница, като този шпагин. Все едно стреля в душите с шпагин. Представете ли си, тя не мъкна. Водещата се чудеше какво да каже. Тя не мъкна като картечница. Злоба. Блика от устата й. Змийска отрова някаква. Така. Страшно нещо е. Сред такива хора живеем, пак те твърдят, че били много. Ние, нали, пак те са способни, щом родината си са способни да продадат, аз смятам, че тия хора, нас, сънародниците си, не само в концлагери са готови да ни натикат, и по-лоши неща са способни да направят. 21 век е дошло. 21 век. Докъде сме я докарали? Сред нас е пълно с живи мъртъвци. Мъртви за духовността, за духовните неща. Ето сега сигурно много хора казват този, какви ги говори, бе? Какви са тия духовни неща? Как може философ да говори глупости? Нали така си мислите, мнозина? И казват този човек нещо, между другото, всеки ден ми го казват, този Гранчаров говори празни приказки. Нали, нямало никакъв смисъл в моите приказки и такива хора, защо казват господин Тодоров, изобщо го допускам до ефир. Такива хора трябва, нали, да се изолират, защото той ни ядосва, дразни ни и тъй нататък. Ето видяхте го побеснелия. И аз не мога да разбера извора на тая злоба, че аз не мисля като него. Затова ли ме мрази толкова? Аз никога няма да мисля като такива, аз ги наричам не човеци, а комуноиди. Комуноиди. С К. Не хуманоиди. Хуманоида прилича на човек. Комуноида е друго нещо. Добър ден, заповядайте. Добър ден. Заповядайте. Ами, сега, хубаво е да направим паметник на Спарух, но сега ние нямаме представа за автентичния образ на Спарух, нямаме, не знам къде е гроба, нямаме възстановка по черепа на него. Е, тогава на Апостола на Свободата ще сложим един паметник, оставете го, Спарух. На Филип Македонски направиха нашите. Да. Да. На Филип Македонски направиха един паметник на скулптура, въпреки че беше намерен черепът на Филип II и беше направена възстановка на лицето му, той не беше направен скулптура, не е знаел вероятно. Затова и не направя автентичния образ. Можеше да бъде един много реалистичен модел. И да не прилича. Филип II е бил куц. И това не личи на паметника. Да. Сега, не знам какво ще кажат македонците за този паметник. Аз не съм чул тяхното мнение. А вие в какво вярвате, господине? Вие чухте ли тем? В какво вярвате? Македонски цар. Вярвате ли? Кой е Апли? Да, в какво вярвате? Щото ви вълнува... Вижте сега, господин... Господин Печаров, аз се стремя да бъде реалист.
Да. Например, отношението ми е към Русия. Аз не съм русофил, но не мога да не бъда реалист и да не оценявам тяхната роля за нашата съдба. И а, тя, а каква е ролята? Русия през 19 век. Нали? Сега, за руския паметник е добре да поканите един талибан, той да ме посъветва и да ме посъветва какво да направим с Алеша. Талибан ли е да поканите? Защото не знае. За християнството искам да кажа нещо. Ако искате, не, за ама вече, чакайте, да вие говорите глупости, господине. Сега пък от вашите уста да излизат думи за Христос ми се вижда неподходящо. Вие сте обладан от някакви зли духове, бесове. Добре, няма, вие сте демократичен да ме изслушате. Аз съм демократичен, ама вие до сега ни нарекохте талибани. А, какви талибани сме ние, че искаме да се сложи пан? Не съм нарекал талибани, само въпрос. Се влияете от такъв философия, тя ми оказва влияние, но в този смисъл. Аз търся истината само, вие сте много заблуден. Да. Ако сте обидени моите извинения, така, а хайде. Аз съм иначе като философ много, но тази страна, талибанската, не одобрявам сега. Да, добре. Не е цивилизовано, ние живеем на второто хилядолетие вече. Живеем, да, ама сме... Да. Мога ли да ви кажа нещо за Христос? Кажете, да, кажете, да. Заповядайте. Хубаво е, но искам да ви кажа, че според мен няма християни, защото Христос дига прекалено високо летвата по отношение на изискванията към нас. Да. А тази летва ние не можем да я прескочим. Какво имам предвид? Много е трудно да не лъжаме. Той казва, обичай врага си. Да. Кой ще обича врага си? Това е много трудно за изпълнение. Масово не могат да го направят хората това. Близния си, че да. Някой се изгавари с вашето семейство, издиги, изтрепи ги, нали? И вие трябва да му се хвърлите на врага, да му кажете, братко, обичам те. Ние не сме взели още за такова нещо. Другото, което искам да кажа, ами Христос иска ние да правим комуни. Господин Гранчаров, той казва, оставаш всички, оставаш семейството, продаваш, раздаваш имота си. Или имота го даваш на комуната, продаваш имота и даваш парите на комуната. И това също за сега по мнение, макар че някои вече западни учени предричат, че ще има нещо като комунизъм. Ще има друг комунизъм, път. Но не в ма нали го имахме до вчера? До сега влагахме. Ние нали до вчера му се радвахме на комунизма. Ние още го имаме. Ето във вашата глава има. Толкова много, че... Във вашата глава има много комунизъм. Така. Господина, първо, вижте, видяхте ли как му е объркано съзнанието? Обича Русия, талибаните трябвало да ни съветват какво да сложиме на мястото на Алеша. Е, такива глупости. Говори господина, има някаква злоба към хората, които не мислят като него. Така не бива. А пък за Христос, че Христос ни съветва да правим комунизъм и че комунизъм ще трябва да дойде, това мен ми се струва пак нещо като бесовщина. Добър ден. Заповядайте. Много съжалявам, господин, кратко за втори път, последен. Кратичко, за този господин, предоговорившия, много ми е симпатичен по гласа и явно изглежда възрастен човек. Да. Искам да му кажа следното нещо. Уважаеми господине, 19 век, цитирате, Русия ни освободи от турско робство, да. Ама 100 000 пъти съм предавал, в предаване съм казал. Вижте 12 век, нашите предшественици на нашия хан са освободили Русия от монголско робство 37 години. В историята ги вижте. 12 век. Пуснете и ще ви излезат данни. Как предшественият нашия хан от нашата рода е освободил Русия, великата Русия от монголско владичество. Да го оставим това на страна. Ами, уважаеми господине, предполагам по гласа, вие сте по-възрастен от мен. За какво говорите? Не искам да... Мога да се спомня, но онзи ден имаше интервю на сина на архитекта, който е правил вашия любим Мучеле. Не искам да казвам, човека е емигрирал в Америка и е казал. Той с насила човека
Ама у нея години как няма да го направи? Трябва да го направи, защото не Белине, ми шиди сигурно на дъното на язовир Искър. И махнал се човекът. Той с потръса и с неудоволствие е сътворил това сътворение. Вие, вашите съратници, вие цитирате Мая Манолова, и да не цитирам, но ще цитирам една телевизия Евроком, където участват и 24 часа тия патриоти и ни болни руски тикви. Да. И има един Страхил Ангелов и там и Васил Василев по Евроком. Еми то човек и децата да ги попитате, то е ясно за какво става въпрос. Да. Ама безобразие, стигаме, уважаеми. И понеже говорите за Великия Христос или за тази свръхсила, еми аз съм на 68 години, не претендирам, че спазвам всичко, ходя на църква, но гледам да спазвам основните правила. Да не крада с гордост. Бил съм служител, бил съм, не съм откраднал една стотинка, даже и жител не ме е направил партията, в която съм членовал. Не съм откраднал нищо от държавата си и от което да било и от циганина. Не лъжа и мраза такива, които не говорят и ни учат как да живеем. Да. И на господин Нечев, господин Нечев, много ви благодаря, само да ви отговоря. Всеки ден по 20 пъти по телефона и предполагаме господин Гранчаров, що сме споделили с него, непрекъснато ми каза, че няма да мине една година и аз ще бъда обесен не в Белине, ами ще в Връ, в Катран, в Казана с Катран. Ще бъда обезкостен и еди какво си. Ето. Ама, вижте сега, вие друго не знаете. Вие да сте чули цивилизования свят Европа да каже, вие Русия ли бе? Или и Северна Корея? Ще ви пратим такава ракета, такъв самолет, ще ви... Направо ще ви разпръснем. Вие всеки ден Северна Корея изстрелва такава ракета, Русия къв самолет, къв изтребител. Сатана. Достига ли хора? Да, има ракета Сатана. Достига ли Господ? 21 век, който запашва, да, че ще убива другия. Това нормално ли е? Да. И ще го линчува. Ма Господ не е сътворил това света и земята за такова нещо. И как ще ли да отрежат? Той скулптура се отказва, а тези в тези телевизии там говорят как ще ли да отрежат шпагина. Какво в морала има ли Мая Манолова? Как? Да. Дайте да го заварим наново. Да. Ще ли да обжават? Абе, да. Ужасни неща, бе, господин Гранчаров. Ужас. Извинявайте. Ужас. Няма да се обаждам повече. Да, благодаря. Така, уважаеми дами и господа, вижте, личи си, нали, има хора, дето се възмущават. Това са наистина и глупости, и бесощини, нали, да заваряваме съветския войник, защото без него не мога да се живее. Щяло да настъпи края на света без съветския войник. Ужас, глупости колкото искат, но това са бесове. А и същите тия хора се кълнат, че били християни. Какво християнско има в това? Боже мили! Значи, дайте да поговорим за тия неща. Има ли сред нас християни? Какво означава да си християнин? В какво вярвам? В какво си заслужава да вярвам? Как да се отнасяме към хората, обладани от бесове? Добър ден, заповядайте. Здравейте, господин Гарчаров. Мечи, втори път се обаждам. Здравейте. Уважаем Гълъв, да му кажа, не е мучи и мочи, защото софианци не казват, отивам да пикая, отивам да мочам. А, така, да, и, да. И тека са прави разход, се отивали да опикават паметника. Да, верно. Аз, например, още при 10 години съм дал тук предложение, казвам се Петър Межи, да не съм анонимен, Алеша няма място там. То, той е на толкова метра, аз ще ви да кажа и колко метри, колко... Той е монтира, аз бях предложил, мое лично мнение е да се размонтира и се монтира до братство могила. Сега според мен е да се разруши. Нямат място тук руските с автомати и работи, както руският паметник. Също Бургас сега се надига на север, на главната на Бургас, понеже моята тъща е бургазлийка и аз съм карал 40 години на морето на Бургас. Бургас е като мой роден край. На северната част на главната на Бургас има тройката. Пак руски с автомат дигнал горе ръката.
това нещо трябва да се унищожи. Вярно. Те са и, да не говоря пак да се повтарям, окупатори. Да се махне този паметник и на него място не е Хан Круна, да сложи Васил Левски и иконата на България. Точно така. А не да бъде долу една межитурка спрямо Альоша. Вярно. Приятен ден. Благодаря. Ето, човека разсъждава, нали, реалистично, според истината. Не може, това е унизително, вижте, аз вече ми е неудобно да говоря. Горе стои паметник огромен на окупатора и на комунистическата тирания. Подножието му е малко бюстче на Апостола на свободата. Под бутушите, представяте ли си, що за грозотия е това? Това е позор. И че го търпим толкова години, това означава, че ние голям грях имаме. Ние пред собствените си деца трябва да мислим какво да им кажем, как може. Как може такива... Кошмарно е това, че търпим тези неща. Един ден не трябваше, ако бяхме нормални, що годе трезво разсъждаващи човешки същества. Добър ден! Заповядайте. Господин Гръчаров? Да. Слушаме. Вие малко ми изпреварихте това, което исках да кажа. На тези всичките привърженици на руските паметници, задайте им, ако може, естествено, един въпрос. Знаят ли къде е паметника на Васил Левски? И колко е голям? Да, да. Всяка година поднасям цветя на Васил Левски и гледам Алеша над главата. Да. Много е лошо там. А нормално ли? Не. Не. А минават хора и не разбират аномалията. Пълно е с хора в Пловдив, дето не разбират. Не се възмущават. Ами време е да разбират. Време. Крайно време е. Трябва да им помогнем тия хора да разберат. Благодаря, господин. Кажете, ако е... Да. Извиняйте, че ви прекъснах. Точно така. Това е страшна аномалия. Това не е нормално. Стоиш, минаваш отдолу, малко бюстче, скромно, даже, нали, сега дали прилича, дали не прилича, а отгоре грамаден паметник. Целият град се вижда от целият град. Страшна работа. Заповядайте, добър ден. Господин Гранчаров, в Казино, доколкото са народния край, град на Левски, има един много хубав паметник, за колко знам и на други места има. Има. Така че не трябва да се оплакваме, че няма достатъчно паметници на Левски, нали? Да, а Леша е единствен. Сега, нали, но вижте сега, той паметник е вярно отдолу, но той е направен, за да се гледа отблизко. Mm-hmm. Той е направен... А Леша да ни е пред очите винаги. За Леша бих казал, че все пак това е това, нали, ако уважаваме културата, българската култура, той е направен на много високо художествено ниво. Аз разбирам от изобразително изкуство и даже съм се занимавал. Не разбирате. Даже и книги съм писал на такава тема. Така че имате, хора, които не разбират от изкуство, разбира се, искат не и да го разрушат. Господин, това е вандалско отношение. Грозно е. Така, грозно е да се лъже, господине. Аз като чуя 2-3 лъжи на куп, ми става лошо. Не разбирате от изкуство. Нищо художествено няма в този паметник. Аз имам диплома по естетика. Аз съм завършил философия, специализация естетика. Нищо естетично няма. Вие, ако имахте здраво естетическо чувство, щяхте да почувствате колко е грозен този паметник. Той е невероятно грозен. Вие на грозното наричате, че е красиво, че било естетично, било художествено, високо. Това са глупости, господине. Много сте обладан, сте от бесове. Тие бесове ви пречат да имате трезва оценка. Срамота е, възрастен човек сте. Много по-възрастен, ама налага се да го кажа. Добър ден. Господин Горичаров, извинявам, че се обаждам трети път. Да. Какво изкуство, това е кичозност, това е вандалщина. Да. А те са окупатори. Как може би, господин Горичаров, как има хора, които по изкуство да направиш да. Един окупатор? Тук няма един изстрел, който е направен и един убит руснак. Има 23 в Бургас.
умрели от умната трябва. Убили пазача на цистерната и са напили с метилфолохол и са умряли. И ими руско гробиш от Кремък, те са вкарвани от някъде. Да. Няма такова нещо. Благодаря, че ме слушах ти. Благодаря. Възмутен съм, че има такива хора. Да. Така, благодарим на господина за така съвсем справедливата оценка. Наистина е чудно как е възможно да има такива хора. Значи без общината, комунизмът е без община. Или да го кажа по друг начин. Една много страшна психопатология. Значи увреждане на съзнанието, да не говорим на духа на човека. Всичко наопаки говорят. Аз вчера слушах едно клипче, Явор Дачков и Мартин Карбовски правеха анализ на 2023 година. Боже мили, аз такива лъжи, такива простоти. Всичко, което е станало в тази година, го тълкуват наопаки на истината. Значи лъжи, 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 лъжи. Путин бил спечелил войната. Европа загива, Америка загива. Какво беше? Украина била пълна с фашисти. Нямало никакви нормални хора в Украина. Ама глупости, глупости, лъжи, глупости, лъжи от първата до последната минута. И взаимно се хвалят. Значи се състезаваха двамата, кой по-гаднярска лъжа да измисли. Представете ли си, това го правят и имат, сега вече идва истински страшното, 300 000 човека го гледали това и коментарите долу. Браво, вие сте пророци, вие говорите истината, вие защитавате свободното слово, простоти, глупости. Сега аз не знам тия коментари. Може ли реално съществуващи хора до такава степен да са заслепени и да са обладани от бесове? Аз това не мога да разбера. Добър ден. Заповядайте. Ало? Може обаждане в режим на задържане. Така, нещо стана тук или някой искаше да прави, да губи времето. Има и такива. Така, ето тук ми звъни едно същество. Я да видим, което е частен номер. Ало? Ало, заповядайте. Ало? Стъпанар, стъпанара ти мръсен. Умираш ли за моча? Рева ли хубаво за моча? Още ревеш ли? Кажи. Махни си пито, махни си питолочката от челото. Заминавай за Сибир. За Сибир да заминава. Чемадан, вокзал, Москва, Сибир. Заминавай там. И почвай да сечеш дърва, да си правиш къща. Боже, мили, какви хора! Какви... Виждате ли го? Той ме нарече. Но за мен това е много хубава оценка. Аз не искам такъв... Хайде да не злоупотребявам, че ще накажа тук медията. Ако кажа истинската, точната дума, трябва винаги да говорим справедливо. Добър ден! Заповядайте! Извинявайте да ви кажа нещо като истина. Да, заповядайте. Слушаме ви. Ало? Когато противника ви обижда, трябва да знаете, че сте прав. Да, верно. И го оставете да се развива, за да падне сам в изкупа, който купай. Да, така е. Извинявам се, че се обаждам. Аз съм почитател на цивилизацията, независимо как е наречена. Евроатлантическа, американска, световна, но уважавам, защото цивилизацията е носител на всичко ново. Да. Като наука, като мислене. Задавам един въпрос на всички дълбоко вярващи, без да обиждам техните чувства. Какво би станало с Христос, ако нямаше човечество, което да го създаде? Един от зрителите се обаждаше, кой на кого приличал, дали имало там с артефакти доказано или какво си. Аз да попитам, има ли артефакт, който да доказва присъствието на Христос? Много съм антихристски, изразява се. Но просто задавам този въпрос. Ако няма човеци, които мисловно да създадат този образ,
и да ви кажа нещо друго, което мога да го кажа като един съвсем нормален посредствен човек. Философията е много специална наука, тя е наука за мисълта, за усъвършенстването, за движението на човечеството напред. Но когато хора, които не умеят да помислят поне малко, просто се обръщат в тази джунгла на мисли. И сега да се върнем и пак на темата. Как да стане така, че да вървим напред? Ами ако не се опираме на действителната историческа действителност, ние в днешния ден няма да бъдем реалисти. Значи от тук ние не можем да направим точно решение на системата от уравнения, с които да продължим напред. И затова всички тези, които се обаждат, просто и картоните им са объркани, няма си говоря с сега. Даже аз искам да коригирам. Гълъб, който го чувствам много близък по душа и сърце, но да му кажа, в американската терминология има медни каски. Това са медни каски. Това са милитаристично мислещите. Има white collar. Това са банковите измамници. Нали? Има други термини, които характеризират преди ние да се събудим, да си служим с тях. И сега, най-важното, което е, да, наистина, паметникът, той не е на изкуството, не е на културата, не е на историята. Това е един изкуствено издигнат паметник по времето на недоучени, недорасли, харесващи си хора, които, еди какво си се разда, там мисля, че Далчев се обади от щатите, баща му, кой е правил, еди какво си, покви нареждане. Да. Това са неща, които са изкуствено направени, за да бъде България в пълна рубия. Който не разбира, да ви кажа, от 45-та до 89-та година може да имало исманско подтисничество, турско робство, не знам си какво. Но по-страшно робство от съветско-болшевишкото България не е имала. Тя деформираше съзнанието на цялото поколение. Травматизираше го. Пращаше го там, където не трябва да бъде. Едва сега вече започва да се събужда българския гражданин и да разбира къде е истината. За какво му е този живот? Да. Аз за това ми зададах одеви провокативния въпрос за бабцаро стихотворение вяра и какво е вярата и еди какво си. Да. На вас не ви беше приятно да говорите, не знам по какви се ображени. Но принципно положение, паметника не трябва, той е политически, провокативен, слагачески, харесва се. И след като твърдат, че той няма никаква естетическа стойност. Абсолютно няма да коментираме тази работа. Да, може да е било много трудно. Който е работил винаги страда като родител създал рожбата си, но не му е мястото там. Да. И след като вече ми тръгнали по един нов път, който е пътя на световната цивилизация, ние трябва да се сетим, че тези неща трябва да се коригират. Така. И за да се сета всички за какво става въпрос, на времето писача написали е Декларацията на независимостта Томас Джефърсън, който е бащата на първата и основна американска конституция, влиза в страшен спор с не противника си, опонента си от противната партия Хамилтън, който е бил почитател да продължи английската политика в щати. Обаче, тъй като хората там са честни, откровенни и достойни, и свалям шапка на това нещо, Хамилтън казва така: Джефърсън ми е опонент, но се възхищавам от неговия израз. Бързо, кратко, ясно и точно. И той никога не лъжи. И ние, докато ни се научим от те, както им казват, краварчета, кълбойчета, гангстерчета или какво си, на тези неща, ние просто ще си бъдем едни полукълпакли, полуфесли,
полутекива, готови да се харесаме на всеки, който трябва и не трябва. А един човек, който иска да се хареса на всички, той не се харесва на никой. Така. Вярно. Дори самия себе си не харесва. Извинявам се за малко дългото обаждане, да. Но ви пожелавам успех. Паметника не трябва да бъде унищожен. Паметника трябва да бъде оставен като памет на това, което е било, и да бъде истинска характеристика на времето за лагерите, за избитите хора, да. За унищожените съдби, за похабените животи. И от нашето поколение да им кажа, че ние имаме по един откраднат, унищожен живот от този режим от 44-та, 5-та, 7-та, 8-та до 89-та година. Извинявам се дългото изказване. Да, благодаря. Претенден. Благодаря. Така, уважаеми дами и господа, останаха 5-6 минути най-много. Ще дам думата на зрители, аз няма да говоря повече. От темата ни почти си остана така, нали, в страни. Заместихме я с друга тема. В какво вярвам? Какви са настроенията ни? Изобщо излиза, че духовните неща слабо ни вълнуват. Макар че има и духовен смисъл и в това, за което говорим. За Алеша, за обладаните от бесове, дето ни заплашват с концлагери и така нататък. Да пази Господ, дето казваме България. Добър ден! Здравейте, господин Грачаров. Меч на телефона да ви кажа кога е открит паметник на Алеша, който е срам за Пловдив и за България. Той е открит на 5 ноември 1957 година. Тържествено е открит паметник на съветската армия. Тежко на войника, наречена Алеша, е височина 10 метра и 80 метра. Да. Фундаментът е 17,30. Кубатурата на камени е 600 кубически метра. Да. Тигрът е барелев на руския войник. Но първо, когато искали да го направят, 56-та година е трябвало да бъде фигурата на Сталин. Да. Но когато Хрушов въведе личността, култ към личността, и даже когато кажеха тук по Русчани момчета, че Алешката, ги вкараха в Тракия. Това никой не го знае. Да. И после стана Алеша. Срам за Пловдив да се унищожи. Предишно говори да са, няма паметник, нашите деца трябва да се научат на истината, истинската история, че те са окупатори, да се унищожи, да се взриви. Благодаря ви. Да, благодаря. Аз сега си помислих, защо не беше паметник на Сталин, отдавна самите комунисти щяха да си го свалят. Да го бяха направили малко по-рано и да беше статуя на Сталин, след една-две години самите комунисти щяха да го свалят и сега небето над Пловдив щеше да е чисто. За жалост е на Алеша и стои. Това е маркер на руското имперско господство над България. Ние затова сме най-бедни и в Европейския съюз и сме руски троянски коне. Заради тия злотворни символи, които виждате как влияят на въпросните зомбита, руски зомбита. Добър ден! Ало? Господин Гранчаров. Кратечко, 10 пъти не може да се... Сега, искам да ви кажа една, да, кратко, една истина историческа. Втората световна война, англичаните са били уговорили, съгласни да подкрепят Турция да влезе, да си вземе източна Румелия. И ако не е била влезла съветската армия тук, ние щехме да я загубим с подкрепата на... По-добре, господине, да чакай, господине, по-добре Турция да ни беше окупирала, отколкото Съветския съюз. Аз това ще го кажа. Но това са глупости, разбира се. Никаква Турция нямало да ни окупира. Между другото, Турция и тогава, пък и до ден днешен, въпреки че е Ердоган, е много по-свясна страна от Русия в момента, каквато е, или пък от Съветския съюз. Ние с турците сме живели векове наред заедно, и ще се разберем винаги. Винаги. Те имат едно много добро отношение. Но най-страшните душмани на България са руските империалисти. Не руснаците. Руснаците са един народ, който заслужава да бъде съжаляван. Много слабости има руския народ. Много, добър ден. Слабости има руския народ. Заповядайте. Алло. Да.
Чувате ме, предполагам. Чуваме ви, да. Сега, този там, който изнася тук някакви беседи, той предполагам, че е някакъв пастор, някаква секта и работи на хонорар. Аз не мога как да разбера как ръководството на Пловдивска телевизия му дава ефирно време на този. Кой той е? Кой? Кой той е? Кой? Аз ли? Ами този, който говориш преди малко, където ми му дадохте накрая. Зрителя? Да. Моля? Зрителя ли аз водещия? Не водещия. Говоря за зрителя, който се обажда постоянно, да, прави някакви поулици. Тук той е някакъв сектант, този човек. Да. Аз не говоря за водещия. Водещия ми харесва изключително много. Сега нещо друго искам да му попитам. Чувате ме, предполагам? Чуваме ви, да. Да, сега, бех получал някъде на времето, че един от регентите бе бил изпратен в Кайро да преговаря с англичаните и като съюзници на руснаците да изпреварят руснаците и да дойдат в България. Да. Но руснаците не усещат и на 5 септември ни обявяват война. Има ли нещо такова? Да. Че нашите са преговарали с Кайро, в Кайро? Да. За да навлезат англичаните, както в Гърция. Благодаря. Ще ви отговоря. Даже знам, не е регента, а Стойчо Мушанов, един политик, е изпратен от цар Борис с тайна мисия да преговаря с англичаните, за да дойдат да ни окупират. И за тази цел даже царът им е обявил война и на англичани, и на американци, да дойдат тук, да заповядат. Чърчил, между другото, на срещите с Сталин е настоял втория фронт да бъде открит тук на Балканите и да тръгнем нагоре американските и английските войски. Сталин, разбира се, е против. Чърчил настоява, но Рузвелт е отстъпил, нали, защото знаете какво става, втория фронт от Западна Европа. Така че има нещо много вярно. Българското правителство тогава е мислило за нашите национални интереси и за да ни предпази от болшевизма, са искали да бъдем окупирани от англо-американците, което щеше да бъде съдбата ни съвсем друга. Благодаря ви, уважаеми дами и господа, за участието, макар че темата ни, нека да остане за размисъл, всеки да помисли, пък живот и здраве, другата седмица може пак да поговорим. Всичко добро и до нови срещи!